Първата част ви разказах как работи имунната система и защо ваксините изискват понякога няколко дози. Сега ще ви обясня един от най-важните механизми, как ваксините пазят не само вас, но и хората около вас. Една от най-важните, но често пренебрегвани концепции е тази на груповия имунитет. Когато достатъчно голям процент от населението е вакциниран, патогенът просто не може да намери достатъчно нови податливи хора, за да се разпространи и веригата на предаване се прекъсва. Това защитава не само вакцинираните, но и хората, които не могат да се вакцинират по медицински причини – новородени, хора на химиотерапия, хора с тежки имунни дефицити. Когато се вакцинирате, вие не пазите само себе си. Вие ставате част от защитната стена около най-уязвимите в обществото. Говорете с вашия личен лекар за вашия вакцинационен статус, кои ваксини сте получили, има ли такива, които са ви необходими според възрастта, професията или здравословното ви състояние. Имунизационният календар на България се актуализира периодично според епидемиологичната обстановка и научните данни. И много възрастни не знаят, че на някои ваксини се препоръчват бустери. Ваксините не са магия, те са тренировка за имунната система. Това беше базовото обяснение. Как работят, защо са нужни повторни дози и какво представлява груповият имунитет. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.